Гао. За сугестопедията научих съвсем случайно от моя братовчетка. Тя научила от нейна приятелка, с която ходили заедно на курс по английски. После се поразрових малко в интернет, стигнах съвсем случайно, научих за Деница, за курса, който тя провежда и реших да пробвам, да видя за какво става въпрос. И наистина бях много изненадана от това, което видях. Още повече, че първи път, в който видях Деница, тя беше уникална. Уникална! Не бях виждала такова момиче. И ми направи много силно впечатление, особено първия курс, който имахме, когато дойде с нейното куфърче, розовко. Много ми беше смешно и много забавно. Всъщност така ни прие, че за мен това беше вкъщи. За мен това момиче познавах отдавна и беше съвсем естествено да почнем да си говорим на английски, да пееме песнички, да танцуваме. Много забавно. Това, което всъщност ми направи най-силно впечатление, много силно впечатление е след курса. Свършвайки курса, той е най-кратък, като се замислиш 3, даже и повече от 3 часа е продължителност този курс, но тръгвайки си оттам, се чувствах толкова релаксирана, толкова заредена с енергия, че имах чувство, че мога да изтичам цяла София на спринт, да преборя стадо бикове и евентуално след това може да се прибера вкъщи и да говоря с децата на английски. Да, моите деца ми правиха забележка за английски и аз им казвах, не така. Моята учителка, Деница по сугестопедия, никога не ми се е смяла на произношението на това, че не мога да кажа нещо. Така не се преподава и така може да убие желанието на човек. А всъщност тя казвам нещо грешно и тя ми казва Excellent! И аз викам, най-после го казах правилно, тя след мен го повтаря по правилния начин и викам, пак не съм го оценила, но всъщност толкова е excellent, че аз наистина си повярвах, че говоря perfect English. I speak perfect English.